Здравей, България! Сега към една пократителна история. Опит за убийство във Варна, разказахме и с новините. Баща на метадонова програма, наркозависим, т.е. е намушкал 7-годишния си син. Момчето е без опасност за живота. Настанено е в болница Света Анна в морската столица. Искра Урумова ще ни разкаже повече подробности по случая сега. Намираме се пред Агенцията за социално подпомагане, където е от отделът за закрила на детето. Да кажем първо за нашите зрители. Детето е в стабилно състояние, оперирано вчера, под лекарско наблюдение, а бащата, по наша информация, вече е настанен в психиатрична клиника, защото според хората, работещи по този случай, той е опасен и за себе си, и за околните след този жесток инцидент. При мен е началникът на отдела социално подпомагане, Агенция за закрила на детето, госпожа Анна Конукова. Госпожо Конукова, разбираме, че детето е живеело не само с баща си, а с баба си и леля си. Това се е случило в техния дом вчера сутринта. Знаете ли вие повече подробности как се е стигнало до намушкването с нож? Така е, ние вчера получихме сутринта сигнала, нямаме събрана много информация, но все пак провели сме разговори с лекуващия лекар в болницата. Там бяха и близките на детето, с близките на детето, живели са заедно. Баба, дядо, леля на детето и баща му с майката са в фактическа раздяла от около 2 години. При първоначално събраната информация и при направените разговори, вероятно мярката, която ще предприемем, ще бъде настаняване при близките на детето, при бабата и дядото. Тоест, то ще остане да живее в същия дом, в който се е живел, просто бащата няма да бъде там, така ли? Точно така, това е най-доброто за детето, да остане на мястото, където е било, без да местим него. Трудно ще преживее тази травма, да създаваме и нова с изместването му, не в негов интерес. Все още не сме събрали информация за майката. Тя, понеже е в друго населено място, ще бъде изпратено писмо до колегите да разговарят с нея, но от другите близки от по бащина линия разбрахме, че там няма ресурс и по всяка вероятност ще остане при баба си и дядо си в... Вие сте видяли детенцето, предполагам, как е то? Лично не съм го видял. Колегата, социален работник, също не го е видял. Детето беше първия път при посещението в болница в операционната, след това в реанимация, интензивно отделение. Така... Знаем, че той е първокласник, ходи на училище в един от крайните варненски квартали. Някой от училището, някой от близките съседите забелязал ли е опасност за това дете? Каква е вашата информация до този момент? Разбрах, че вие не сте получавали сигнали. Не сме получавали сигнали. Обикновено при такива случаи, когато родителя е с психично заболяване, нелекувано, сигналите се получават от училище, тъй като децата са там, особено първи клас, той се води, взема, често присъстват родителите, а когато те имат някакви психични проблеми, често стават изключително протективни, така следят детето, често посещават училището, получавали сме от училищата сигнали. Може би в началото на учебната година и все още така не се познават добре родителите, но обикновено там наистина идват сигнали. По случая работи и окръжната прокуратура във Варна. Оттам не ни дадоха повече информация за това какви мерки ще бъдат предприети от тук нататък, защото сами разбирате, че ако този родител в някакъв момент се върне в своя дом, има ли такава вероятност отново да е при детето, отново да има опасност? Със сигурност ще се върне в своя дом и ще бъде вероятно заедно с детето. Надявам се да бъде предприето адекватно лечение и той да бъде в състояние да живеят заедно. Освен това, той няма да е сам с детето. Вече неговите близки няма да неглижират проблема, както явно до сега е било, а ще бъдат по-осторожни и по-внимателни в грижите към детето. Въпросът, имаме ли ние изградена такава система, в която когато знаем, че един такъв родител има проблем, както в случая човекът е бил регистриран в метадонова програма, регистриран като наркозависим. Имаме ли някаква система за, така да го наречем, превантивно наблюдение на живота на тези деца и какво се случва с тях? Детето ще бъде наблюдавано. Обикновено ние, когато предприемем мярка за закрила, насочваме за подкрепа към центровете за обществена подкрепа, където има чести посещения, домашни срещи, консултации и в центровете за обществена подкрепа, така че детето ще бъде под наблюдение. По-добре за мен е да има наблюдение и за психично болния човек, нали, той да бъде подкрепен и може би ще има нужда от нова социализация, адаптация след лечението, но доколкото имам информация, това
за тях не е възможно. Така, приключваме този разговор след жестокия инцидент във Варна, при който баща направи опит да убие 7-годишния си син. Дано детето да не е достатъчно много травмирано, че при следващо събиране с родителя си да не му се задълбочи травмата.